Здравейте, уважаеми приятели на бутонките! Минути след като Левски изключително безидейно, безславно и трагично загуби дербито с 0-2. Обещах си и мисля, че си спазих обещанието след този исторически погром с 28 годишна давност в Разград преди 3 дни да бъда максимално обран в епизода, защото са много раними души сините футболисти и да не кажа, че сме ги скапали за дербито. Те днес сами се скапаха. Срещу Лудогорец и ЦСКА София Левски беше трагичен. Ама от трагичен нагоре. Левски беше трагично трагичен. Или ужасно ужасен. Или кошмарно кошмарен. Нищо. В Разград поне там се залъхме, че едно полувреме било що годе прилично. Първото. За второто няма да говорим. Говорихме миналия път. Сега за този матч. Без удар във вратата. С сумати грешки в защита. С нищо смислено Левски отчая феновете си в тези стотина минути на националния стадион. Чудесно време, като за началото на април. Пълни трибуни, всичко ако си футболист да излезеш с кеф и да играеш. Не, лескарите се мъчат. На терена те се мъчиха, те са оплашени, те са стъписани. Нещо, което изцяло не може да бъде... Не може така да излежат футболиста на Левски. Поредето моите колеги от екипа ми нареха сензация решението на треньорския щаб на Костов и очила на треньора вратарите Митрев. Днес вратар да е Иван Андонов вместо Пламен Андреев. Не знам дали е сензация, но е ход, който за пореден път не беше оправдан. Много грубо ще прозвучи, обаче от бая време, някъде от преди Хамрун, ония кошмар с Малтийста, Левски играе без вратар във важните мачове. Спасяват само това, което е в тялото им, в обсега им. Не правят виртуозни неща, които един вратар трябва да направи, за да спасят отбора. Той затова е там вратаря. Ако е в тялото ни и вие ще спасите, аз сигурно ще спася. Просто трябва да се предпазим да не ни отрепе топката, защото не сме професионални вратаря. Вратаря е номер да направи нещо, което вижда, че влиза топката и ти я спася. Няма такова нещо, за съжаление. Всеки удар във вратата на Левски е гол от Хамрун до сега. И днес Иван Андонов. Окей, в Холивуд това са прекрасни сценарии. Американските филми на спортна тематика са чудесни. Пускаш го младока, дебютира, спасява отбора, прави страшен мач, герой, тръгва му кариерата. Ама не се получи. Защото дербито в България няма нищо общо с холивудските продукции. Или тези на Netflix, че е модерно. Те не стига, че се гръмнали и не могат да се оцелят във втори пореден важен матч, а и не само във втори. И в полувремето срещу Славия Коре назад второто бяха трагични и не знаеха къде се намират. Те не стига, че се гръмнали, като вратарът ти е несигурен, ти си шах и мат. Добре, де като вратар е несигурен, ритете тази топка напред, измислете някакво друго изнасяне на топката. Направиха го второто поле, пак сбърка това момче. Не можеш да си правиш майтап с дербито. Гати дербито. Пламен Андреев е в дупка. Иван Андонов не е пазил една минута. Защото някой трябва да пази тази врата на Левски. Майтап си правиме. И майтап като детски отбор. Левски играе като детски отбор с вратарите. На детски мачове тази сбърка да тази ще те разиграват. Съперника се радва, литрите скандират. Това е, цяла България гледа този мач. И разбира се, съдбата те наказва. И противника се възползва. Оттам нататък, напред изключителни безопасни игли. Мухи без глави. Мухи без глави. Ги нареках преди един или два епизода. Днес беха от мухи какво по-надолу. Не знам. Ма кошмарно безидейни. Без удара във вратата, без мисъл за удара във вратата. Нищо. Кръгла нула. Кръгла нула за Левски. Резултатът не лъжи. Единствена света лъж това мач се казва Патрик Габриел Галчев. И в крайна сметка Папи Галчев трябваше да играе нещо между халф, дясно крило или нищо. И се получи едно голямо нищо. Хваля се добро, защото 3 поредни топки сбърка Галчев, той не подаде нито една. Галчев няма верно оцелен свой съотборник. Като Елджи Мили средата на терена му играя и аз. Му играете и вие, гарантирам ви. Като дъске му да играя и аз и вие. Всичко отива на кино, дето го слушам от лагера, правят става новата тактика, дето влизали бековете вътре, па единия, другия по диагонала задържа топката. Каква топка задържат, те не могат да се оцелят. Ама, то не се получава грам. Грам в тия мачове да кажеш, има на какво да се стъпи. Ето, пробваха тия неща. Ние нямаме една футболна атака.
Една е така, Охене да поена Мислович, то да ма върва там на Джимили, Джимили да подаде дясно на Папи или наляво към Евертон Бала, Дима едно центриране или Кардиньо с глава да насочи към вратата. И да върне назад и Джимили да вкара. Да бе, с Етър става. Ама с Лудогорец не става, ССКА София не става, сега отидеш на Тича. При това очевидно много психическо скапване, което ще дойде. Отидеш на Тича. Обрувате и там Илян Илиев Черно море. И къде отидеш, вижте класирането, Локоплоди върви нагоре. И как ще стане с европейското участие? И как да стане? И играеш срещу съперник, който е притиснат до стената с огромни кадрови проблеми. Нека това да си кажем. Няма по цялата защита, там никой не игра на титулярната си позиция при червените. Няма го отред Юга, който е смисления халф опорен. 5 човека не са си на местата против никой отбор. Играе Юрген Матей, който не е играл сумата и време, човека влиза от тежка контузия и ти срещу този съперник с толкова много и той ненаместени футболисти на позиция си не мога да направиш удар към вратата и да седеш гол положение. Няма как да стане така. Тоест има. Виждаме, че има. Пълна трагедия. Пълна трагедия. Аз съм отчаян, защото това са мачовете, в които да видим какво се случва. Защото се класираме за Европа. Се класираме за Европа, така ли? Ядосайте се, бе, мазохисти. Ядосайте се, събудете се. Кристиян Димитров отрепа Вандеркап. Видяхте ли къв шут му би? Да изчисти топката и го отрепа. Много сериозен удар. И начинът, по който падна Келиан Вандеркап, направи така, че феновете на Левски да искат играта моментално да бъде спряна. Кадрите не са приятни. Недостатъчно добра комуникация между Кристиян Димитров и Келиан. Както при ония позор от падането с Хебър за Купата на България, ви казах тогава епизода, че мига, в който Пламен Андреев с всичка сила с топката излита в главата на Петрис, на ония Лиглю Петрис и го нокаутири. Това обяснява цялото ментално състояние на Левски. И това обяснява всичко. Да ходят Костов и футболистите му и да се разбират. И ако обичат още сега да се разберат, с вратар ли ще играем до края или с директори? И пред вратара ще има ли кой да играе или ще се лигавят, защото има много мачове и защото ако продължава така, има много още къде да се губи. А хубаво е да почват да печелят. Благодаря ви, че днес ни гледате.